8 гестационна седмица. Както лекарът ми в пета каза, върни се след 3 седмици, 5 плюс 3, 8, върнах се, направихме преглед, бебето се чувства добре, расте, сърцето му бие за мен и моето за него. Всичко е наред. Както каза доктора, в момента това да бъда спокойна е най-важното. Клише, клише, но то за това си е клише, защото просто тези клишета са верни. Махни се, Арчибалд Летел. Спокойна съм и наистина съм спокойна, защото през последните години знам, че съм се грижила много добре за себе си. Спя добре, тренирам, храня се добре. Не пуша, не пия. Въобще правя всичко възможно, за да се чувствам добре. И мога с ръка на сърцето да кажа, че ако за много хора времето върви напред, то през последните години аз наистина съм върнала от времето назад, защото се чувствам в момента по-добре, отколкото съм се чувствала на 25-26 години, а сега съм на 38. Чувствам се готова, тялото ми е здраво, силно и подготвено за премеждията на една бременност, промените, които води тя, и най-голямото предизвикателство накрая – раждането. Наистина аз не съм правила нещо по-сложно в живота си. Сега ми предстои за втори път, нали, всичко да бъде наред. Така, наистина съм спокойна. И като говорим за, нали, за храна и грижа за мен, през последните месеци, преди да разбера, че съм бременна, бях спряла месото. Защо го бях спряла? Ами, защото има всякакви проучвания, които сочат, че употребата, нали, на месо увеличава риска от рак и така нататък с 18-20%, което за мен не е никак малък процент. Пълно е с хормони, пълно е с антибиотици. Общо взето, не случайно във всяка една религия има време на пост, когато не се приемат животински продукти, за да може тялото да се изчисти от токсини. Това не е случайно. И аз приех този начин на хранене за мой. Въпреки че преди това ядях месо всеки ден, аз бях спокойна. Значи имам ли пържола в хладилника, бях спокойна, че имам какво да ям. Да, обаче както обичах месо, така се информирах. И в момента това, че ги казвам тези неща, това е мой личен избор. Това не означава, че вие трябва да спрете месото или нещо такова. Аз лично направих този избор за себе си. Мъжа ми яде месо, яде месо някой ден, когато порасне и е готова да взима решенията за себе си, тя сама ще си прецени, ще яде ли месо или няма да яде. Както аз не се меся в решенията на хората, така не обичам да се месят и в моите решения. Това, че аз съм спряла месото, не означава, че това е правилният път за всеки един човек. Откакто забременях обаче, хората около мен казват: бременна си, трябва да ядеш месо, започни да ядеш месо. Промиха ми мозъка, започнах да ям месо, обаче не се почувствах по-добре, напротив. Ето защо реших да си направя консултация и спирането на месото да бъде проследен процес с всички кръвни изследвания, които се правят, щитовидна жлеза, хормони, витамини и минерали, за да проследя тази бременност, да съм сигурна, че тя ще бъде здрава и това ще бъде решение, което няма да навреди на плода. Така че в следващата неделя ще ви споделя какво направих аз по въпроса и какъв е резултата от тази моя консултация. Толкова за 8 гестационна седмица. Останете отново с мен в студиото. Чао!